Ива Митева е тук при мен от Коалиция Заедно. Продължаваме с политическите теми. Здравейте, добре сте ни дошли. Благодаря ви, добре заваря ги. В момента се тегли, между другото, жребия от Централната избирателна комисия. Може би още не са стигнали до вашата коалиция. Кой е там? Господин Каримански? Господин Каримански е там. Той ще присъства на жребия. Дано да ни се падне хубава цифра. Кое число? Ми, аз се надявам 7, примерно. 7? Късметлийско ли ви е 7-то? Мисля, че число. Да. Мисля, че е хубаво число. Добре. По-скоро цифра. Успех ви пожелавам. Благодаря ви. В тази кампания. Да е кампания, говорихме с анализаторите. Вяла, но със съдържание. Вяла в смисъла на нормалността. Очаквате ли такава кампания или сте готови да посрещате и компромати, и скандали? Надявам се да не е мръсна кампания. И първо може би да честитя Баба Марта на всички български граждани, честите, защото днес е ден, който е на надеждата за ново начало. Прекрасен ден за съграждане и за пробуждане на всички български граждани. И се надявам днес да е денят и за обединение на всички хора, защото това ни е нужно в момента най-много. Кампаниите последните години са много вери. Последните 2 години. Спомнете си от предната кампания, първата за 45-ят парламент. Тя даже нямаше такава заради COVID. След това другите кампании бяха наистина отново вери. И то защото... През толкова избори минахме, че да ви кажа честно, кампаниите... През толкова избори минахме, защото хората наистина загубиха доверие в политиците. Доверие много лесно се губи, много трудно се изгражда. И сега това, което трябва да направим всички ние, е да върнем доверието на хората. Защо смятате, че ще спечелите доверието на хората? Обикновено, когато един политик си тръгва от една формация, пък отива в нова или създава такава, започва да се говори за политически хамелион, като човек, който няма своя конкретна идеология, модифицира възгледите си и скача от едно на друго. Вие бяхте в партията на Има такъв народ, не е лично към вас. Питам ви, защо вярвате в това, че хората имат нужда от формация като ваша? Не смятам, че сме политически хамелион, защото ние тръгнахме с едни идеи за антисистемност, едни идеи за промяна на всичко това, което е било досега, защото всички живеем в тази държава и защото всички ходим и обикаляме малките населени места, включително и в София, и това, което аз виждам, е разпад. За съжаление, България се разпада. България умира и България изчезва. Това е моето мнение, това е мнението на колегите ни от Коалиция Заедно. Това е мнението, между другото, и масово на българските граждани. Заради това те не искат да отидат да гласуват. Защо не оставахте в Има такъв народ? В Има такъв народ, мисля, че тази тема вече прекалено много говорихме по нея. Тук не сте. Тук не съм, но смятам, че трябва да се върви напред. Не останах, защото видях, че тази енергия, която имаше в началото и която можеше да доведе до някаква промяна, изчезна много бързо. Хората се разочароваха много бързо. Тази надежда, която виждах в очите на хората в първите 2 избора, след това изчезна. И ако ме питате защо аз се опитвам отново да направя нещо и да остана в политиката. Защо? Това е... Вие минахте и през лични сътресения, заплахи и така нататък. Да, имаше едни доста неприятни ситуации. Това е точно заради тази надежда, която виждам в очите на хората и това е излъгано доверие. Защото хората ни дадоха доверие и така както 660 000 души близо повярваха в тези идеи, аз бях също една от тях. Аз не искам да смятат българските граждани, че аз съм ги излъгала. Не, аз не съм ги излъгала за нищо. Водих битки и се опитвах да направя всичко, което е по силите ми. И затова съм тук, за да покажа, че аз съм силна, имам силен характер и не съм излъгала никого. Защото най-лесно е да се откажа. Най-лесно е да се дръпна назад и да кажа, стига толкова, да формацията не влезе в парламента, до тук бях. Това е най-лесният вариант. По-трудното е да
намерите път, да намерите обединение с хора, с които да продължите, които също като вас са разочаровани по един или друг път, защото няма да скрие, че много колеги от Български възход идват при нас и те са по същия начин и виждам същото хора, разочарование. Български възход напускат Български възход партията на Стефан Янев и идват в коалиция заедно. Да, идват в коалиция заедно, което това, което виждам в техните очи, е същото, което виждам и в нашите очи. Може ли да споменем няколко имена? Ами не искам да споменавам имена. Те вече започват да излизат имената, включително ще се видят и в кандидатските листи. Именно за това. За народни представители. Именно Лилия Недева води в Пловдив град. Един депутат, който беше от Български възход. Във Варна водача също от Български възход. В Стара Загора също. Какво ви казвате? Защо си тръгват? И знаете ли, аз се съгласих такива колеги да оглавят листите. Първо, защото са хора, които са разпознаваеми в родните места, защото са хора, които са повярвали също в една идея и в един лидер. И в същото време са останали силно разочаровани. Разочаровани? Заради силно това разочаровани. При вас. Точно защо? Така. Силно разочаровани. Ами разочаровани са отново от силната ръка. От това, че не какво са значи могли... Еднолични решения? Еднолични какво? Решения също са разочаровани от това, че не са могли да изявят своите виждания и идеи и не са могли да така да постигнат идеите, за които са влезли. Това разочарование беше и при нас и може би това ни обединява всички ние, които се събираме и търсиме по-широко обединение, да съберем хора с позиции, с идеи, защото както знаем, идеални хора няма. Перфектни спускани хора няма. Спускани ли са еднолични решения в Има такъв народ? Когато вие бяхте част от парламентарната им група, имаше един такъв скандал, имаше напуснали народни представители, вие обаче останахте до последно и винаги заявявахте, че няма такова нещо. Всеки е гласувал по своя воля и по свое усмотрение едно или друго решение на парламента. Едно или друго експертно решение на парламента. Що се отнася обаче до политическите решения, там решенията се вземаха от лидера. Така както е във всички партии. Това, което коалиция заедно иска да направи, е това да не бъде така. Нашите листи са изградени почти с единодушие от коалиционния съвет. Нямахме никакво неразбирателство и листите са редени така, че хора по места, хора, които така са се утвърдили в родното си място, да поведат листите и да изградят сами листите. Ние дори не сме се месили в изграждането на листите по места, което наистина е един нов подход. Търсили сме обикновените хора, хората, които са постигнали нещо, защото парламентарните избори са национални избори, но все пак са с регионални листи. И многократно се е казвало, че хората не искат да виждат парашутисти. Тези софиянци, които обикаляте всички изборни райони, затова ние подходихме по друг начин, обърнахме нещата и сложихме местни хора за водачи на листи. Почти всички листи са ни от местни хора. Добре, оптимисти ли сте, госпожо Митева, давам малко динамика на разговора, защото времето ни приключва. В социологическите снимки последните. Заедно ви няма. Под 4% праг сте. Оптимисти ли сте, че за един месец ще убедите избирателите и кои ще бъдат три приоритета, които ще браните и ще защитавате оптимисти пред избирателите? Сме, да, оптимисти сме. Аз не знам дали за това кратко време, от което се появихме буквално за 2 седмици, социологията въобще ни е включила в тези изследвания и ние фигурираме. Но мисля, че това е едно добро начало за наистина широко обединение. Три приоритета – обедняването. Борбата с високите цени, това, което е на всички. А здравеопазването, положението в здравеопазването е тревожно. Онзи ден разбрах, че в България имаме 8 анестезиологични сестри със специалност. 8 за цяла България. Да не говорим за клиничните пътеки, да не говорим за това, че парите от здравното ни осигуряване въобще не отива за лечение, да не говорим за този регионален дисбаланс и за това, че няма лекари в крайните населени места. Силната местна власт. Трябва да започнем да правим силна децентрализация. Предстоят и местни избори и мисля, че трябва да започне да се работи за това управлението да стане децентрализирано, отдолу на горе, хоризонтално, така както се говори 32 години, данъка да оставя в общините, да има пари за общините, да съживим тези общини, защото наистина те умират.
Много хубаво звучи всичко това. Сходно е с това, което чуваме от другите политически формации, но важно е да го изпълняваме. Да, това винаги е важно, но в рамките на предизборната кампания чуваме подобни неща от всички формации, които ще искат да спечелят гласа на всеки един избирател. Затова в рамките на предизборната кампания, тук в нашото студио, се надявам да влизаме в конкретика. Как ще се справите с цените, как ще промените здравната система, как ще се борите с промяната в съдебната власт, защото и за реформа в съдебната власт се говори много с вас, съм сигурна, като юрист можем да говорим. Тя трябва да започне наистина много задълбочено и наистина от самата съдебна система. За това ще ви поканим. Надявам се да приемете и покани, свързани с конкретни дискусии с ваш опонент в една или друга сфера, за да стигнат и до нашите зрители до конкретиката. Как едно точно нещо така, може да се промени? Въпросът е само да има силни характери да го изпълнят. Това успех е важно. Успех пожелавам в предизборната кампания и ще се радвам да се видим по време на кампанията и само да ви кажа на косъм бяхте. Номер 8 ви се падна. Не 7, но пък е 8. Поне така ми казват колегите. Подробности за всички номера на политическите формации, говоря коалиции и партии, които ще вземат участие на изборите на 2 април. Гледайте в новините, уважаеми зрители. Една реклама време и при мен ще дойде Никола Илиев от Български възход. Ето, има и към него доста въпроси и по отношение на това, което ни каза и госпожа Митева, пък за тази политическа миграция, която се наблюдава от Българския възход към коалиция заедно, но и техните приоритети след малко в нашия ефир.